За да се завърне в Израел, вълшебният керван трябва да премина от другата страна на 10-метровата бетонна стена, която разделя Палестина от Израел. Преспиваме в покрайнините на Йерусалим до манастира Свети Илия. След закуска с макарони и фалафели се отправяме към центъра на града. Йерусалим е мястото, от което водят началото си три религии – юдаизъм, християнство и ислям. Последователите на така наречените Авраамови религии съставляват над половината от населението на земята. Градът е свещен и за трите религии и главен център за поклонничество. Първата сграда, пред която се озоваваме, е Бенедиктинското абатство Успение Богородично. Тук, на върха на хълма Сион, е живяла и починала Богородица. Зад ъгъла откриваме и Сионската горница, двуетажна скромна къща, в която се състояла тайната вечеря. Гроба на цар Давид също се намира на хълма Сион. За евреите това е второто най-свещено място след стената на плача. Цар Давид превзел Йерусалим през 10 век преди Христа и донесъл кивотът, съдържащ каменните скрижали с 10-те Божи заповеди на Моисей. Преди да стане цар, той бил пастир и музикант. Тогава преборил филистимския воин Голиат и се прочу с това, че изгонил филистимците от земите на Израел. Звездата на цар Давид е националният символ на Израел и е изобразена на знамето на страната. Влизаме в стария град през старинната Сионска порта на крепостната стена, ограждаща Йерусалим от всякъде. Градът е разделен на 4 квартала – арменски, християнски, еврейски и мюсюлмански. Уличка в арменския квартал ни извежда в старинната арменска катедрала Свети Яков от 12 век. Следваме лабиринта от улички и базари на стария град. Достигаме пред стената на плача. Всички религиозни евреи идват да се молят тук по време на шабата. Стената на плача е единствената останала част от разрушения Соломонов храм. Римляните разрушили храма през 70-та година след Христа и той никога не бил построен отново. По-късно, когато арабите завладели тези земи, тук бил построен скалния купол, още известен като Умаровата джамия. Мюсюлманите вярват, че пророка Мохамед, основателя на исляма, предприел мистично пътуване, наречено Исра и Мирач, в което бил отнесен на небето от муле с крила и получил божествени откровения. Заради скалния купол, евреите така и не могат да издигнат на ново Соломоновия храм. Олтарът, на който Авраам принесъл жертва Исак, се намира в центъра на джамията. Някога това място било светая светих на Соломоновия храм. Шабатът е деня за почивка в юдаизма. Денят, в който Бог почивал, след като сътворил света за 6 дена. Ултраортодоксалните евреи хареди почитат шабата особено строго. Извършването на всякакви дейности, включително каране на кола, е строго забранено в техните общности. Някои фракции на хареди избягват контакта с външния свят и посвещават живота си на изучаване на религията. Обикновено имат големи семейства, които издържат трудно поради липсата на светско образование. В тези семейства най-често работят само жените и те осигуряват целия приход. Нощта по време на шабата е огласена от религиозни песни. А ние все още не знаем къде ще спим, докато вървим през еврейския квартал. Съдбата ни е приготвила интересно място.
Посрещаме утрото не къде да е, а сред хилядолетните маслини в Гециманската градина. Тук Христос идвал да се моли често и тук именно прекарал последната нощ преди да бъде предаден. На мястото, на което Юда го предал с целувка, се издига католическа църква. В Гециманската градина се намира и гробът на Богородица, особено свято място за всички християни. Всяка сутрин копти, арменци и православни отслужват поред литургии в тъмното светилище. Пред нас се издига златни порти над Кедронската долина, където юдеи, християни и мисюмани вярват, че ще се извърши страшния съд след края на света. Руски милионери си купуват тук гробищни парцели за милиони, за да бъдат сред първите, които ще се възнесат. Има едно нещо, което прави тези земи, поне според християните, най-значими за човечеството. Само на 10 км от тук в град Витлеем се е случило уникално събитие. Съзидателният аспект на Вселената се въплащава в човешка форма и се ражда Исус Христос. Тук в Йерусалим пилигрими от цял свят се стичат към най-голямата християнска светиня – Божий гроб, мястото, където е възкръснал Исус Христос. Усещането да влезеш вътре и докоснеш камъка, на който е лежало тялото на Христос, е зашеметяващо. Името Йерусалим в буквален превод означава град на мира. В исторически план Йерусалим е може би най-важният град на планетата. Заради всички събития, случили се някога тук, цялата история на човечеството е била повлияна в мащабен план. Вече хаджи се отправяме към самотните солени брегове на Мъртво море, разположено на 433 метра под морското равнище. Мъртво море е най-ниската точка на Земята. Вълшебният керван се опитва да потъне с все сили във водите му, но както много други преди него, безуспешно. Водата е гъста като олио и след като човек излезе от нея, дълго не изсъхва. Хващаме последен стоп в Израел, за да прекосим пустинята Негев на път към град Елат на Червено море. Предстои ни да видим как керванът преминава в Йордания, втората държава от пътешествието.